Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона с мен Георги Коритаров. Днес бе един драматичен пленарен ден в Народното събрание. Депутатите започнаха обсъждането на внесения от правителството законопроект за ратификация на договора за дилърство между Република България и 4 банки за издаване на облигации на стойност 8 милиарда евро. Интерпретацията и в пленарна зала, и в някои от медиите беше, че на практика България иска да заеме дълг от 16 милиарда лева. Левите и популистки критики към това действие на кабинета предсказуемо дойдоха от БСП и от Атака и може би с известна изненада, но едва ли чак толкова голяма, такива критики дойдоха от левия партньор в коалицията АБВ, както и от Патриотичния фронт. Сега на телефона е министъра на финансите Владислав Горанов. Добър вечер. Добър вечер, господин Коридоров. Господин Горанов, какъв е политическия залог от този законопроект? Какво може да се случи, ако наистина той не бъде подкрепен? Аз не мога да, като финансов министър, да правя тази аритметика политически, но това, което сме предложили като решение, е една стратегия за управление на дълга за 3 годишен период. След като е ясно, че България в следващите 3 години трябва да върне вече поет дълг в рамките на 6 милиарда евро, е по-добре да имаме предварително ясна стратегия, как това ще се случва в годините и с какъв инструментариум. Защото съгласете се, че ако имаме една политическа криза и липса на парламент и парламентарно мнозинство, което да гласува международните договори, които дават възможност на правителството в отделните години в рамките на лимитите на годишния закон за бюджета да поема дълг, има риск падежите, които България трябва да прави, т.е. дълговете, които трябва да си връщаме, да няма откъде да се върнат и тогава наистина ще изпаднем в неплатежоспособност като държава. Това е риск, който не бива да се допуска. Най-малкото заради това, че бихме могли да бъдем упрекнати, че сме знаели предварително какви падежи има в следващите няколко години и не сме предприели необходимото, за да проведем този дебат и да дадем необходимия инструментариум, за да бъдем предвидими като държава. А споменахте, че става дума за обслужване на натрупан 6 милиарден дълг. Може ли да се каже конкретно по време на кои управления и как е бил натрупан този дълг? Голяма част от дълговете, които сега обслужваме, са трупани дори преди 89-та година. Откакто бюджетът мина през приватизация и използваше ресурси за финансиране на дефицита от приватизация, дълговете намаляваха. Това се случваше и по времето на управлението на тройната коалиция, когато се реализираха големи излишъци, които, разбира се, можеха да бъдат и по-големи, ако не се правиха значителни разходи, но от кризата след 2008 година, от началото на 2009, българският бюджет започва да формира дефицити, които година след година разрастват дълга, който българското общество трупа и трябва някога да плаща. Така че съвсем коректно е и днес го заявих няколко пъти на различни места, че аз приемам да водим разговор за дефицитът и докато не решим проблема с дефицита в българския бюджет, ние ще трябва да водим разговори за това как финансираме дефицитът и как плащаме вече натрупаните дългове. Аз се връщам към един друг анализ обаче. На много хора може да им се стори необичайно, но нека да си представим, че не бяха проведени предсрочни парламентарни избори и не беше на власт това правителство, което в момента е на власт, облечено с нов тип обществено доверие и с съответната подкрепа. Какво би означавало правителство на Пламен Орешарски, подкрепено от БСП и Движението за права и свободи, с техническата кворумна подкрепа на партия като Атака, ако такъв кабинет би тръгнал да осигурява милиардите нужни за обслужване на подобен дълг? Щяха ли да имат този ресурс обществен, граждански и политически? Видяхте в момента, в който абдикираха от властта по време на кризата с КТБ,
че държавата в един момент беше оставена без инструментариум да решава проблемите на финансовата си система. Представям си, че това е било и част от повода подкрепата към правителството на Орешарски да стане рехава и то да подаде оставка. Така че в момента, в който усетиха, че не им се получава финансовия баланс, решиха, че е по-добре да престанат да управляват и да трупат негативи. Тоест, значи можем да търсим наистина пряка логическа връзка между финансовото състояние и необходимостта да се осигури такъв ресурс и прекратяването на мандата на правителството на Орешарски. Много трудно им беше да управляват и когато имаше излишъци. Представям си колко невъзможно им е било да управляват, когато има дефицити. Те не са свикнали с такава среда за управление, защото последния път, когато БСП беше управлявал състояние на дефицити, беше периода, когато Румен Гечев беше министър. Кажете ми обаче, имате ли достатъчно аргументи като експерт да убедите твърде специфични, нетрадиционни партньори от тази четири форматна коалиция, като например АБВ и Патриотичния фронт, да ви подкрепят? Водихме смислени и задълбочени разговори, не само днес, разбира се, откакто е повдигната темата, дебатът върви в рамките на партньорите, подкрепящи правителството. Общо взето ясно е едно. Има два сценария за структуриране управлението на дълга или всяка година, така както се случи 2012, 2013 и 2014 година, ние да водим един същи дебат и да влизаме в парламент за гласуване на международен договор с банки, с които да ни посредничат при поемането на дълга и този дебат всяка година да бъде повдиган. Или имаме инструмент, който успешно ползва Полша, успешно ползва Румъния, предвидимо да изградим стратегия как сметките, които имаме като държава да плащаме в рамките на стратегията ни за бюджетен баланс и водени от обстоятелството, че вече сме се задължили с много милиарди и 6 от тях трябва да погасиме в рамките на следващите 3 години, ние да дадем една прогнозируемост и устойчивост, защото веднага мога да представя следния различен вариант на решение. Можехме да приемем стратегия да сключим договор само до края на 2015 година, за която имаме да падежираме около 7 милиарда, т.е. трябва да върнем 7 милиарда лева дълг на българската държава. И дебатът тогава щеше да бъде за около 3 милиарда и половина евро, който пак щеше да изглежда вероятно стряскащ, но щеше да е доста по-различен от целият разговор, който в момента водим. И 2016 трябваше отново да влезем в този разговор за падежиращите през 2016 ангажименти на държавата. Същия разговор трябваше да проведем и в 2017 година. И да рискуваме обаче всеки един път да тестваме дали в парламента има достатъчно държавническо отношение към тези проблеми, за да се постигне едно решение или да стигнем до там, че в един момент държавата не може да вземе решение как да финансира дълговете си и бюджетния дефицит и да изпадне за състояние на неплатежоспособност. Добре, обаче... Представете си примерно, че крехката политическа стабилност, която постигнахме и с която успяхме бързо да възстановим нормалността в финансите в държавата, по една или друга причина се пропука и няколко месеца, през които е възможно да се наложи държавата да се финансира, в българската държава няма инструментариум да поема дълг, защото няма действащ парламент. В този момент кой ще понесе отговорността, че българската държава не си плаща сметките? Последния път това се е случило по времето на правителството на БСП в формат един покойник вече български министър-председател в началото на 90-те години. Андрей Луканов. Да. Да. Нито една нормална държава, член на Европейския съюз, претендираща, че може да се управлява сама, не стига до подобни решения да обявява дефолт, т.е. да не си плаща задълженията пред международните финансови институции и пред кредиторите. Обаче, говорите за това, че подобен подход означава изработване на стратегия дългосрочна за обслужване на тези задължения. В същото време, вашите коалиционни партньори, които отказаха подкрепа, твърдят, че не са били информирани достатъчно добре за какво става дума.
Няма ли противоречие между тяхната теза и това, което вие казвате? Темата с дълга е относително сложна от гледна точка на технологията. Но от гледна точка на фактологията е лесна. През миналата седмица, преди повече от седмица, беше представен законопроектът за ратификация, заедно с документите, съдържащи параметрите и структурата на взаимоотношенията ни с банките посредници за поемане на този дълг. И вече една седмица нашите партньори водят задълбочен дебат с нас и помежду си. Готови сме да дадем колкото време е нужно, за да запълнят празнотата от познания или съмненията, които имат за причините и последствията от едно подобно решение, и за да могат да изградат позицията си не на база на процедурни несъвършенства, така както се претендира, на базата на принципна позиция. И ето видяхме днес, че АБВ излезе честно и коректно с позицията, не го подкрепяме, но не по процедурни съображения, а по концептуални съображения. И това е честната позиция, която примерно Реформаторския блок зае честната позиция, че го подкрепи и че го смята за нормален инструмент и по-добър от използваните до сега. Преди да внесете законопроекта, преди да внесете законопроекта за обсъждане в Народното събрание, той е бил гласуван в правителството. Как се държа господин Ивайло Калфин, който е излъчен като министър и вице-премиер от АБВ? Подкрепи ли законопроекта в рамките на кабинета? В кабинета нямаме противоречие относно стратегията, която сме предприели. Значи Ивайло Калфин в кабинета е застанал зад този законопроект? Самия Калфин коментира наскоро, провокиран от ваш колега, че в кабинета си имаме пълно доверие. Оттам нататък, ако има някакви дефицити на комуникация, упрека може да бъде отправен към финансовото министерство или към бюджетната комисия, но така или иначе този дебат тече. Има достатъчно време колегите от отделните партии, подкрепящи правителството, да изградят своята позиция на принципна основа и да могат да вземат решение информирано. Дали подкрепят една подобна стратегия или не? Въпросът ми е много конкретен. По време на обсъжданията на правителственото заседание по този законопроект, господин Ивайло Калфин направи ли възражения, обяви ли се против този законопроект? Процедурата по одобряване на законопроекта беше на неприсъствено заседание, така както се казва на профански език, на подпис. Това е една процедура, по която всеки министър се запознава с документите и преценява дали да положи подписа си върху решението или не. В момента, в който се съберат повече от необходимите по устройствения правилник на Министерския съвет подписи, ще счита, че актът е прият. Има ли подпис на господин Калфин? Процедурата беше неприсъствена и да ви отговоря откровенно, без да създавам новини. Не ми е известно дали господин Калфин е подписал или не. Предполагам, че е подписал. Предполагате, че е подписал. Какво отношение има този законопроект към идеята за качествени, задълбочени и перспективни реформаторски политики? По какъв начин тези осигурени средства ще дадат хоризонт за качествени реформи? Тези средства или тази стратегия за управление на дълга до 2017 година, и тук веднага искам да направя уточнението, че дългът ще се поема в съответствие с годишните лимити, заложени в държавния бюджет. И ако такива не бъдат гласувани, т.е. ако се реши, че в държавния бюджет не трябва да се вземат нови дългове, този договор няма никаква обвързваща сила към българската държава и по него просто няма да се вземе дълг. Но се връщам към това. В момента, в който има предвидимост и стабилност, как върват публичните финанси, това дава реална възможност за реформаторски действия и за корекции по отношение на стратегията за управление въобще на публичните финанси. Между другото, днес дебатът е емоционален, той е ценен с едно. АБВ поставиха принципно въпросът, че те са съгласни с това да се поеме дълг за рефинансиране на стария такъв, но искат да се води сериозен дебат дали правителството трябва да управлява бюджета с дефицит. Друг е въпросът, че гъвкавостта в разходната част на бюджета е относително малка и аз очаквам с нетърпение мерките на всички политически партии по отношение на ограничаване на разходите.
за да можем да сближим максимално разходите и приходите като показатели, така че да не се налага да поемаме дълг в рамките на управлението на това правителство. Кажете ми, политически рекет ли беше твърдението, че ако не бъде подкрепен този законопроект, едва ли не господин Борисов, пък и вие като финансов министър, ще си подадете оставката. Разбира се, ако това е оставка на премиера, пада цялото правителство. Или пък да речем вие. Как бихте поступили, ако не бъде подкрепен този законопроект? Ако не бъде подкрепен този законопроект, трябва много бързо да дадем отговор на въпроса как разходите за 2015 година, които превишават приходите с 2 милиарда и половина, плюс падежиращите дългове в рамките на 2015 година, които са в размер на 7 милиарда лева, ще бъдат покрити. И ако никой не може да даде смислено такъв отговор, има реален риск държавата да не може да си плаща сметките. Отговорност, която никое правителство не би поело върху себе си, без да е дало възможен вариант за решение. Първо това. И второ, опита премиера или правителството да поема всички негативи от това, че партиите са съгласили в името на държавността, макар и идеологически различни, да поемат управлението на държавата в труден момент, не трябва да се използва като повод част от партиите да поемат само негативите, пък други да имат комфорта във всеки един момент, в който усетят проблемно решение, да се дърпат от неговата подкрепа. Пример, плоския данък, пример, решението за отчуждаванията, пример, дълга. Ако не вземем дълга, ние няма да може да рефинансираме стар дълг, няма да може да плащаме сметките. Вероятно, този дебат има определена политическа цена и изтощава участващите в него, особено тези, които го предлагат като решение. Бъдете конкретен, конкретен в следния смисъл. Залогът при неприемане на този законопроект е ли оставка на правителството, както се внуши от думите на господин премиер? Аз не искам да говоря от името на премиера, но ако всички решения, които са държавнически и са важни за нормалното и стабилно функциониране на държавата, ще бъдат използвани единствено и само за трупане на политически дивиденти върху гърба на министър-председателя, и аз, ако съм на негово място, аз ще излезе с позиция, че тази политическа цена не е самоцелна да се плаща. Всеки, който се е съгласил да участва в управлението, трябва да носи всички позитиви и негативи от това, а не избирателно да преценява къде да носи позитивите и къде да не носи негативите. Споменахте 10%-овия данък и отчуждаванията, където получихте изненадваща на пръв поглед подкрепа от Движението за права и свободи. ДПС беше обявило, когато сне доверието от правителството на Орешарски и тръгна към предсрочни парламентарни избори, че това се прави в името на осигуряване на плавен преход към политическа стабилност. Очаквате ли и при този законопроект също толкова изненадваща подкрепа от ДПС? ДПС заяви категорично позицията си, че не може да подкрепи това решение, и това е естествено и ход на опозицията, но интриганстването с това кой ще подкрепя ГЕРБ в един или друг момент прилича малко на, как да кажа, има една стабилна партия, която има ресурс да управлява, и около нея се опитва да се създават интриги, кой иска да управлява заедно с тази партия. Но това следва ли, че за вас нещата са предсказуеми единствено в рамките на 4 партийния формат на коалицията? И че трябва да се решат там? Не бива да водим така разговора. Защо го казвам? Нормалните демокрации, и там откъдето се върнах снощи късно, заседанието на съвета на министрите на финансите на Европейския съюз, там, когато има държавнически решения, които са важни за цялото общество, дебата кой е вляво, кой е вдясно, кой е в центъра, отстъпва на заден план и започва да се говори за принципни решения. Ако искате, дори пример с Гърция може да дадем. Преди излизането на Сириза, как намираха пространство и намираха сила в себе си гръцките политици да търсят едно или друго решение, максимално да защитат интереса на гръцките граждани, но и да отстоят позицията, че местото на Гърция е в Европейския съюз и в еврозона. Пример може да дадем и с Германия, с коалицията между две
противоположни идеологически партии в името на стабилността и държавността и много други такива примери да. Могат да се дадат в демократична Европа. С други думи, очаквате държавнически подход? Предпочитам разговор да се води на принцип на основа и държавнически. И да не търсиме интрига в това кой какво подкрепя. За мен позицията на колегите от БСП може да бъде окачествена като по-скоро слаба. Те си връщат за всичките негативи, които понесоха по времето, когато те се опитваха да управляват и го правят, за да извличат максимално политически дивиденд, според мен върху една грешна почва. Което ги сближава с националистите от Атака, но там и без друга има писта за сближаване. Не това обаче е темата на разговора ни. Благодаря ви за това включване в ефира на TV+. Мой събеседник по телефона беше финансовия министър Владислав Горанов. Благодаря ви. Сега, след кратка пауза за музикален сигнал, отиваме към темата за разговор в студиото, а тя е кой ще оглави спецслужбите по новия закон. Става дума за закона за МВР. Мой гост е журналистката от вестник 24 часа Кристина Кръстева. А поводът тя да гостува е обстоятелството, че в нейната информация след приемането на този закон, единствено в 24 часа се появи заглавие, че Писанчев и Лазаров няма да бъдат сменени, докато във всички останали всекидневници и изобщо медии се твърдеше, че в най-скоро време те ще бъдат сменени. След секунди започваме. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, добре заварили. Интересен разговор с Владислав Горанов. Да, аз научих неща, които не бях вникнала в такива детайли. И вашите въпроси, разбира се, помогнаха за противоречието на АБВ, министъра в кабинета да го подпише, който е заместник-председател на партията всъщност. И вице-премиер. И вице-премиер. А в Народното събрание неговите колеги така категорично да изразяват резерви. Може ли да се търси връзка, колкото и конспиративно да звучи това, между търсенето и осигуряването на подкрепа за законопроекта за ратификация на договора за дилърство и от друга страна конфигурация за подкрепа в полза или на смяна на шефовете на служби или обратно за тяхното запазване? Може ли да стане такава размяна? Не е изключено. Защото наистина до днес темата бяха шефовете на служби. Днес, когато аз се опитах да продължа да разбера на къде отиват нещата, се оказа, че за момента те са потънали, но вървят такива предположения, че може да има едното за сметка на другото. Въпреки че вървят наистина. Въпреки че при тази категорично заявена позиция на премиера, че той би тълкувал бламиране от Народното събрание на този договор за облигациите и би подал оставка, вече поставя нещата на друга плоскост. Но така или иначе следващата седмица, когато бъде гласувано самото предложение за облигациите, ще започне по-скоростно разплитане. Защото ми струва, че губиме темпо в тези излишни боричкания и мерене на кой по-голям дълг емитира, кой има по-големи мускули да изкара без дълг. Но всъщност може да се случи следното нещо. Премиера дава съгласие да бъдат отстранени шефовете на служби, специално Писанчев Лазаров, пък и на Дато, който е ръководител, срещу това да бъде подкрепен от, да речем, партия от управляващата коалиция. Това дали е възможно? Няма как да разберем, защото първо ще се реши въпроса с договора за облигациите. Но аз и днес успях да попитам човек, който може да кажем, че е на ключовата позиция в парламента. На къде отиват нещата с главния секретар и с ДАНС, след като реформаторите са така категорично срещу тях. И
знаете ли, той ми каза, направо призна, че ще стане това, което иска Бойко. Кой цитирам призна? Дословно. Депутат? Депутата. От който Реформаторския блок ли? Да, от Реформаторския блок. Пред камерите те няма как да го заявят. Но истината е, че въпросът ще бъде решен, поне на този етап нещата изглеждат така, от премиера. Еднолично. В сферата прогноз. На сигурността, да. Очаквате това да се случи. Да. А вярвате ли на това, че действително има такова пряко обвързване при неприемане на законопроекта за ратификация на този договор за дилърство, да има оставка на правителството? Не вярвам, че ще се стигне до там, защото... Не вярвате? Не вярвам, че ще се стигне до оставка, защото вече текат толкова трескави совалки, в които мога да кажа, че реформаторите полагат по-големи усилия дори от факторите в ГЕРБ, за да се скрепи и да се стигне до обща позиция. Реформаторите, знаете, да, реформаторите, знаете, че бяха личен гарант за включването на Патриотичния фронт. Те държат крилото към фронта. Към фронта. А ГЕРБ, съответно, към АБВ. Това е така наречената, ще използвам терминологията от часовникарството, от фината механика, ос на баланса, схемата, по която се конструира това управление. В удължаване с един партньор от страна на Реформаторския блок към патриотите от ГЕРБ към АБВ. Така че аз мисля, че те са разделени в сега на всеки в своето поле да убеждават и ще имат 5 дни, доколкото разбрах, другата седмица ще стигне до гласуване, в които ще потушат този, така може да се каже, първи трус. Такава е прогнозата ми, че няма да се стигне до оставка. Но факта, че Борисов говори категорично за такъв вариант и още повече, че никой няма съмнение, че би го направил, играе центростремителна сила, всички се обединяват, по-малките партньори изпадат в ужас, че може наистина нещо да се случи. Че може така, да се тръгне към оставка. Така, че той така укрепява. Да, той така. Аз така ги тълкувам нещата. Той така събужда у реформаторите, у патриотите, които пред нас медиите са много категорични. Те нямат и друг избор. Все пак трябва да си поддържат електората. Всъщност, те са много по-напрегнати от варианта да се стигне до оставка, а не ГЕРБ. С други думи, те биха били доста по-притеснени, ако наистина се тръгне към оставка. Да, те са ревностните крепители на властта. Конституционно, пък и като политическа технология, една оставка не означава непременно избори. Това означава отваряне на възможност за второ правителство. И то отново с премиер ГЕРБ. С премиер Бойко Борисов и доминация на ГЕРБ. Няма ли пък да станем свидетели на опит тъкмо по този начин да бъдат не просто препотвърдени, но и изчистени определени правила и принципи за подкрепа? Това не е изключено, разбира се, като вариант, но самия факт, ако приемем хипотезата, че се отива към оставка, че такава бъде подадена и се изконсумира в този вариант, факта, че едно правителство удържа само 100 дни, въобще не е престижен. И аз мисля, че това правителство ще има не 100, а 300 дни на толеранс. Горе-долу така ги смятах, че до края на август са 300 дни. Други август, вече, да. 2015-та. И вече от 1 септември, когато се открие новия политически сезон на прага на местните избори, нещата ще са много ожесточени. Така че в тази посока ГЕРБ и реформаторите са прави да бързат с по-смелите реформи, защото на есен вече ще е много по-трудно.
да ги изтеглят в началото, докато още има подкрепа, защото после не се знае какво ще стане. После ще стане много шумен, още по-шумен и непредсказуем парламента. Пък и ще бъде близо до местните избори. Близо до местните избори. Те имат интерес да покажат достатъчно рано преди местните избори някакви реални реформи или поне стартирали такива. Така че каквото се направи до септември, Това ще бъде основата. Тук ще направим пауза за реклами и продължаваме.